Окей, пичове, здравейте и добре дошли във вторият епизод от поредицата на Darksiders. Продължаваме се забъркваме в мисиите, но поръваме малко работа. Айде бе. Първо трябва options, advanced options и да си направим резолюцията отново малка. Поради причината, че имаме неприятности с OBS-а, виждате. В момента малко на криво, тъпо. Това трябва да бъде нашата резолюция, усещам го. Я да видим само в OBS-а. Да, дем, това е перфектната резолюция. Виждате, играем с Vertical Science и просто няма друго. Просто няма по-друго да стане. Я видим пак OBS-а как е между другото. Вау. Не се вижда цялото отново. Ако я направим така. Я да видим сега. О, дем, да. Ето това е. Ето това е нашата резолюция със сигурност. Вау. Мамкай, отново не си... А, fuck off. Вау. И пак не се вижда целият булшит. Но в крайна сметка е така, мисля, че ще го оставим. Не, ще поиграем още малко. Генетик ще го оставим така. А така, ако направим, може би ще бъде най-добре. Я да видим. OBS. Окей, here we go, that's it. And here we go, just like that. Скандал бугове. Продължаваме от последното място, където бяхме. Хайде видим как ни се получи геймплея. А, между другото, някой ми каза, сега ще видите на екраните си, написа ми, че Иво, мисля, че беше Иво, или да говоря по-силно, или да намаля звукът от играта. Проблема е, че микрофон ми е усилен до край и говоря максимално силно. Така че ще трябва просто да намалим звукът от играта. Тоест стигаме тук, музик го правим така, саунд го правим така, войса го правим така и видеото го правим така. И сега се надяваме да бъде по-плейабъл и да се чуваме по-добре, само вие от OBS-а как сме, от OBS-а сме перфектно. Така. Видим са тук на къде сме. Watch the council ordered you to seek out Valgrim, so start seeking. Well done, Dragobio. На къде съм, бе? Очевидно не съм насам. О, нагоре съм. Това е някакъв паркинг. И трябва да се изкачим по нивата му нагоре. Space while enemy there to double jump. Ай. Прецакахме се. Окей, хвана се. Батка сме. War can grab and move along most ledges. Окей. Може би за ставаше въпрос. Какъв е този хубавец? Хубавци. Те демонични създания, бе. Ще ви е, бе. Куци. Тоест ми струва много противен, макар че се води май от нас. Ми се струва адски противен и много неприятен. Събрали сме вече бая души. Както виждате, сме събрали бая души. Макар че това не е нещо много. Окей. Не, няма да падаме долу. Тъй като ми се качва този дълъг мъчителен път отново. Още ли има? Няма други. Окей, някакъв едър тип. Кто батут бе? Окей, разпилани бая души. Over here. Как да дойде там бе, брат? Мамка ти.
Знаеш ли какво направя, братле? Паднах долу. Абе, окей. Абе, мамка му, бе! Какво се случва тук? Нещо не мога да се придвижваме. Идвам натам, където бяхме. Вау. Как ще премина от тук? Ага. Това не го бях забелязал. Между другото... Gauntlet Glow... Wars Gauntlet Glows near interactive objects such as chests or doors. Press E to activate them. Адски много ги бия. Тук предполагам, че трябва да скочим. Left out, така. Вау. Прех някаква фаталната глупост. Окей, явно трябва да сме тук. Окей. Това тук е балон. Ей! Ей, Мишко! Предизвикваш ме да правя глупости. Аз не искам да си фейлвам левела. Отлепя е, бе, балон. Най-накрая умря тоя пич. Обаче ме източи толкова тежко. Трябва малко си реджен на HP. А когато правя това си редженвам. Макар и малко редженвам. Така че сигурно ще ми бъде нужна регенерация. Regeneration. Тук това моля го отворим. Yes. Окей. Окей, хепи съм. Много ги манчкаме. Много са ни лесни тук тези. Dragging objects. We can drag certain freestanding objects around within the environment. Toggle R to start and stop shifting object. R. Това къде трябва да го занеса? Абе, ей! Ей, мишки! Там ли трябва да идем? Не сме на там, съответно трябва да ходим напред. И ми прави впечатление, че тази игра със сигурност има доста замислене. Още със слизането започваме да ги съсичаме.
много го блъскаме. Ушамарихме ги така едно набързо. Неангажиращо. Тежко ги ушам. Ай, има още двама ли? Трима дори. Айде, Dark Siders. Нашият човек, между другото, е доста як, много ме кефи, истина. Оп. Хоп. Окей. Какво се случва тук? Така не мога да разбера тези кръгове за какво са. Трябва да питам Ради, който превърта играта на PlayStation. Тези тук са много лесни, са много скучни. Но пък, може би е по-добре са ми по-лесни, отколкото от тези, които не мога да докоса, защото съм слаб. Трести 90 души. Перфектен улов. Така се чарджваме. Виждате, доста ги блъскаме и ги правиме доста матахари. А сега ще ни правят нас матахари със сигурност. Left shift, focus on our enemies. Едно капсул. Fuck you. Fuck you, Баталчо. Така, в шок избираме. Е така. И двата айтема. Абе, ей! Не мога да избягам. Ей така исках да направя два пъти, обаче ми се получи. Мишка си, брат. Бой, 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 бой. Yes! Време беше. Направихме мъртвешкото комбо и направо го унищожих. Но няма да ужаси кача, направо си ме източи бая. И трябва да си редженеме бая кръв. Не знам ли трябва да сме? Май да, тук не мисля. Да, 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 тук не сме идвали. Щом ни се запуши назад, значи не сме насам. Айде, братки. Трябва ми се реджа на адски много кръв. Те ще ми се наложи да ги бия по този начин. Макар и по-глупов. Окей, сега тук ще редженем кръв със сигурност. Готови сме, на фул кръв сме. Да, Crossroads. Какво ще рече да Crossroads? И представа си нямам. About a century. А между другото, разбрах, че метка е резолюцията. Гледах на Heaven Blood поредицата и видях, че неговата не е така. Та разбрах, защо е така. Играта ми не е закупена, а изтеглена, кракната е. Тъй като не мисля, че имаш смисъл да купувам, защото няма мултиплеер. И затова явно е бъгнат самият торен. Не може да има... Вижте, някакси не поддържа по-голяма резолюция в OBS-а. Нещо бъгва. Subtle.
I almost didn't hear you coming. Volgrim. The Volgrim finally took me seriously. Estará com busca, if so, you're surely not empty-handed. Or this shall be the briefest of introductions. Doğru ki güzel inim Allah'ım tezi duşu. There were a few young ones. Spectacular. You seek the power behind the one called Destroyer. You will find the answers and the font of his power there. Oh, such haste to die. You aren't even a shadow of your former self. You wouldn't last a heartbeat. Besides, the way to the tower is shrouded by demon magics. Even I do not know the way. Feed my hunger. And I'll feed your curiosity. Трябва да му съберем 500 души. Хор Цикър, a demon trinket that reveals the location of all nearby chests on the map. Цъкнем, отваряме мапът. Така, откъде го местим? Control. Shift. Вау, не! Цъкваме, о! Мап. Къде ни е мапа? Контрол. Контрол. Ето. Локал. Окей, движим се от стрелките явно. Трябва да идем тето по тези места, да ме... Той за тук трябва да идем наляво. Ето по тази улица. Окей. Сега ще му съберем 500 души. И ще трябва отидем да му ги предадем. Защото трябва да вземем нещо от него в замяна. Ау. Защо отново, брат? Стой, пише ли се блъскахме? Тук ще го очамарим със сигурност много. Този път. Не. Много ни шамари. Много е маняк. Не. Няма да фелна тук. Ако трябваше, трябва да би още 20 минути, но няма да фелна. Яд ме, че тук босовете са много дълги. Окей, сигурно си имаме нужда от малко реджен. Колко ще ни пусне? Окей, пусне ни някакви 20 сигурно души. Окей, фул реджен сме. Така, да видим от то, какво се случи. Добре, взехме си този чест. Сега от тук сме само надолу. Да видим къде ще се озовем, когато следваме тази локация. Доста ни е як човека. Мога ли да взема колата? Да, човек, как беше така? Q. Да, с Q. И така си свърваше. Да, не съм забравил. Чакай, Волгрим. Не съм готов да ти нося душите. Тези ми дадат 2 души. Явно има вселени в тях.
Бам, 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 бам. Това е някакъв third person, някакво MMORPG. Тук си му вземем души. Да, yes. Yes, baby. Обичам, когато взимаме души. Така, следващата ни локация е... А, окей. Тук не е наблизо. Май отгоре. Не знам как да се покатерим. Но за мен мисля, ще трябва да намерим начина за сигурност. Между другото, Радия ме предупреди, че играта има нужда от доста мислене. И че на моменти, сега тук не е трудно, но по-натам ще се налага да мислиме с часове. Как и защо да минем мисията. Имаме да съберем още... Кажете, речете 100 души. Добре, да запътим към някой друг съндък. Тъй като, както виждате, този не мога нещо да седи как да го взема. Окей, това ма е бос. Да, това със сигурност е бос, като гледам как се е запътил към нас. Блокинг. Left out while stationary to block incoming attacks. Сигурно го ушамарих. Този между другото не беше никак труден. Удар, нанесе ми щита само веднъж. Което не беше чак толкова фатално. Видим тук вътре, ще можем ли да намерим нещо. Да, на практика тук сме се запътили за честът. О, да. Сигурно се събрахме душите, които трябва да му предадем. Но бих се надявал да останат и малко за нас, ако е възможно от мисията. Така че този съндък ще се наложи да бъде отворен. И тук ще направим сигурно 40-50 души. Вау, да. Bring the souls back to Volgrim. Събрахме си дори, имаме малко бонус. We have enough souls to feed Volgrim's hunger. Now, maybe he'll feed our curiosity. Какво е curiosity, между другото, не да разбирам. Напишете ми долу в коментарите какво е curiosity. These ancient gates have a mind of their own, but with this, you may reach an understanding. Beyond the gate, seek out Samael's prison. Once, Samael was close in power to the Dark Prince himself. Some might even say, a threat. Довиждане, брат. You will find. He is no friend to the destroyer. Seek me out when you've gathered more souls. I will make it worth your while. Добре. Find the demon Samael. Your tailor, a masterfully careful. Okay. Така. Mapping gear select. Така. Така. Окей, цъкам едно. Окей. Успяхме някак си активираме тази врата.
My ancestors awakened at last from the dreamless sleep. Then we are free. None are free while the Destroyer still breathes. Двимся, ако ще се налови да правим в тази мисия. Направо ще го скипам, това не ми се гледа без базик. А не можем да влезем. А, не можем да. Влязахме вътре. Тук можем да реченем хел. Явно трябва да идем още доста нагоре. Но пък е заключено. Така че... А, ще минем от там. Разбираш, ще минем от там. И представя си, знам колко дълъг е вече епизод. Тук сега със сигурност ще имаме доста неприятности. Ева тук е батут. Това е батутът. Малко ще ни измъчи тоя. Не, не, бягай, бягай, бягай. Бягай, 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 бягай. Умираш. Умираш, братле. Време ти е да умреш. Вау. Не, още един ли? Много ще ми станат два батута. Само се надявам онзи да е умрял. Хиба тут так подскачу. Много го измъчвам със сигурност, както виждате. Как пуска души. Почти се научихме да доджаме добре. Окей, изгърмя. Този изгърмя. И оттам ще намериме души. Окей, това тук ще го отворим за душите. Сега ще направим около 160 души, предполагам. Охо, почти 200. Вау. Може би ще трябва да се катериме от... Вау, не. Да, ето тук трябва да дойдем. Това дори не го бях видял. Или може би ще трябва малко да направим ето така, да редженеме почти на макс. Хвърляме го това, защо го взех? Избих ли ги? О, не. Окей, този е готов. Както и този е готов. Ей, надолу. Ентей надолу. Окей. Горе сме вече и... Окей, натам сме явно. Да, ще го вземем между другото. Може да ни се наложи да го използваме. Така. Отворихме си. И тук няма никой. Може би тук да очакваме изненадата. Скаудинг Гало. Къде трябва да отидем, бе? Вай. Пичове, видеото става доста дълго, така че ще го спра. Това ще бъде от видеото. Няма сто да ви е харесало. Ако е така, харесайте, коментирайте и се абонирайте за канала, за да гледате други видеа всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Чао!